Отново сме заедно, уважаеми зрители, във втората част на предаването на Поглед Инфо с нашия гост Калин Тодоров. Първата част посветихме на вътрешно-политическите събития у нас, които са не само злободневни, те са предизвикащи не само интереса и тревога за съдбата на България в близкото, а и по-далечно бъдеще. Но във втората част ми се иска да поговорим малко за събитията по света, т.е. геополитиката, които имат пряко отношение към политиките на страните, а специално нас ни интересува Европейския съюз и включително България. Най-коментираната тема в англосаксонския свят вече втори ден, това е дебата, който става беше в Съединените американски щати между президента Тръмп. Да, той е президента Тръмп, защото вече е бил един мандат президент, и кандидата за президента Камала Харис на Демократическата партия, която е вице-президент и в момента на Съединените американски щати. Каква е вашата оценка за този дебат, господин Тодоров, защото наслушахме се на оценките, които дава CNN? Много внимателно го наблюдавах този дебат и в интерес на истината бях така предварително си изградил мнение, че тя ще се провали. Общо взето, аз нямам много високо мнение за нейните нито качества като политик, нито качества като мислещ човек. Има, наричаха я куцапатка в самите Съединени американски щати. Общо взето в нейната собствена партия и се подиграваха, и тя беше станала едва ли не за посмешище с така безумния си смях и с провала, който реализира на границата там с емигрантските потоци и така нататък и така нататък. Така че аз предварително бях така с нагласа, че тя се провали, не стана. Тя се държа неочаквано добре, и за мен е общо взето резултата от този, така, от този дебат е равен. Мисля, че много сериозно са работили с нея, работили са и имиджмейкъри и хора. Даже... Както във филмите го представя, да, Холивуд. Да, даже имаше една така закачка. Не знам доколко е вярно, че тя е имала тук микрофонче в... Излезе официално в някои от медиите. Да. И че са и говорили така, както говорят на нашите мисирки там от националните телевизии в ушите. Така или иначе, тя се държа сравнително добре. Трябва да видим защо стана така. Защо Тръмп, който беше безспорен фаворит не само за този дебат, ами и за самите президентски избори, тя някак си успя да навакса тази разлика? Според мен причините са няколко. Основната причина е тежкото положение на самата Америка. Ние по-късно се спрем на този въпрос, но така или иначе вече там въпросът е на живот и смърт между републиканци и демократи. Така че според мен демократите веднага след като смениха Байдън, цялата си финансова най-вече, тук има един много интересен детайл в цялата тази работа. Сина ми, който работи в американска фирма, в Европа е, но фирмата му е в Америка, каза, че неговите колеги от американски фирми са му се оплакали, че там върват масови съкращения в американските IT фирми, защото са им поискали да правят големи отчисления на фирмите в полза на предизборната кампания на Камала Харис. И това е факт. Това не може да бъде отречено, защото е факт. Следователно, там дори основните постулати на капитализма са нарушени, само и само тази жена да може да се противопостави. Тоест, дълбоката държава е категорична, избрала е кой да бъде и ще направи всичко възможно Камала Харис да спечели. Не бих казал така. Значи бих казал, че дълбоката държава се е отдръпнала леко назад. Не мисля, че и дълбоката държава може да се разглежда като някакъв
стабилен компонент. Мисля, че в самата дълбока държава съществуват турбуленции. И разделения. И разделения, и те самите внимателно говорят за... Говоря за традиционните сили, които седат зад демократите, именно глобалния финансов капитал, Холивуд, големите IT компании, изобщо хората, които подкрепят демократите, най-вече либералните глобалисти. Докато зад Тръмп застава... Илон Мъск. Моля? Илон Мъск. Илон Мъск, да. Но общо взето зад него седи промишления капитал на Америка. Промишления капитал на Америка и консервативните хора в Америка. Хората, които се надяват по някакъв начин да спрат така... движението на Америка надолу, а тя се е засилила по склона, общо взето като снежна топка. В една от книгите си аз съм разказвал за един норвежки социолог, Галтук се казва, той е изключително интересен. Значи този Галтук беше единственият човек в света, който предвиди 10 години преди разпадането на Съветския съюз, предвиди, че Съветския съюз ще се разпадне. Аз го имам документирано във вестник, в Правда Хем, именно негово такова кратко интервю, в който той им казва, вие ще се разпаднете след 10 години. Те му се смеят там, руските журналисти, но се случи. Значи същия този Галтук предвиди, че 24-та година, за тази година говориме, че 24-та година Америка ще започне да губи статута си на суперсила. И той, значи на времето, той обоснова тезата си с пет основни такива неразрешими противоречия в Съветския съюз или в целия социалистически лагер. И всички те, тези противоречия, на практика след това се оказаха така. И те разрушиха Съветския съюз. Значи за Америка той сочи 14 такива противоречия. И те са толкова сериозни и толкова дълбоки, че много трудно могат да бъдат преодолени. Говорим за, както вече казах, от едната страна финансовия капитал, от другата страна промишления капитал. От едната страна много богатите хора, от другата страна много бедните хора. Това като се каже за Америка, че има много бедни хора и всички общо взето с така с бая присмех се посреща, но един приятел беше скоро в Беверли Хилс и ми каза, и ми показа снимки в телефона си, ги е правил. По улицата как лежи? По улицата на Беверли Хилс има стотици бездомни хора, които, както каза Тръмп, наистина ядат котки и кучета. Извинявайте, само ще вметна Ердоган, когато беше на официално посещение в Щатите и явно е получил така някой друг шамар за неговата политика, така наречена политика на баланс, каза: дават ми съвети хора, които в Сан-Франциско допускат по улиците да се търкалят такива бездомници, клошари, наркомани. Не можеш да минеш, спокойно трябва да ги прескачаш. Това го казва Ердоган. Можете да си представите за състоянието какво. Така че там наистина има страхотен разлом между много богати и много бедни хора. Имаме разлом между на расова основа, между бели и черни. Имаме разлом на кореняци, да го кажем най-общо казано, и емигрантски поток. Имаме още 1 милион такива. Той ги е изборил 14, аз мога и повече да изборя, но така или иначе тази страна се намира в много сериозна криза, колкото и да ни изглежда така отстрани. Значи вчера, например, ми попадна един финансов материал от сериозен източник. Значи те имат външен дълг от 30 трилиона, което, въпреки че е страхотна цифра, на базата на тази могъща икономика, все пак не изглежда толкова страшно, но е
толкова страшно, защото само по лихвите върху дълговете си, те плащат 1 милиард годишно. 1 трилион годишно. 1 трилион. 1 трилион, това е повече от военните им разходи по целия свят. И според този Илон Мъск, за който вече стана дума, след година-две те вече няма да могат да обслужват лихвите по дълговете си. И оттам нататък става наистина много сериозно тази страна да се опита по някакъв начин лека по лека да си така, да промени статута си на световен хегемон към да кажем, някакъв световен доминант, да кажем. Да приеме съществуването на многополюсния свят, да, така ли иначе? Да приеме, че е едно от много, или едно от две-три, че не е единствена... Едно от три за сега. Едно от три, да кажа, че не е единствена на върха. И демократите и републиканците имат различна визия за това как това трябва да се случи. И за това е толкова сериозен вече въпроса, кой ще бъде президент на Америка, дали ще бъде демократ или републиканец. Значи общо взето се до сега се считаше, че тази двупартийна система е малко бършва в работа, защото е тая, дали ще е демократ или ще е републиканец, той общо взето интересите, е интересите на щатите се знаят и те се следват, да, независимо. Интересите както на военно-промишления комплекс, така и на дълбоката държава, така и на финансовия капитал, те общо взето се следват с определени разлики, но не големи от едните и от единия президент на едните или президента на други. Вече не е така. Вече интересите много сериозно се раздалечават и вече значи според този Гал тук Тръмп, ако Тръмп стане президент, щатите по-бавно ще загубят статута си на суперсила. Ако Камала Хари стане президент, ние ще имаме още от същото и тя ще продължи, Америка ще продължи да се срива надолу и надолу. Не случайно... Затова ли Путин казва, тя е нашия избор? Значи никак не беше случайно, че разговора в един от така сериозните дебати в този дебат между Камала Харис и Тръмп беше името на Виктор Орбан. Виктор Орбан се спомена няколко пъти и от нея, и от него. И общо взето едва ли не той беше показан от Тръмп като антитеза на останалата Европа, която той нарича в друг, не в самия този дебат, нарича блатото на Сорос. И Европа наистина това се е превърнала в блатото на Сорос. Вече има материали в Запад, които казват, че Европейския съюз се срива и изчезва. Да, той видимо се срива, да, и изчезва, нали? Вие виждате колко е изненадващо, когато ние така се бълт рицателно риеме да влезем в Шенген, изведнъж Шенген престана да съществува. И горката Германия вече не може и границите да си. Германия си затваря границите. Е, за какъв Шенген може да говорим изобщо при това положение? Така че ако Тръмп спечели изборите, той ще се опита да удари глобалния капитал, ще се опита да удари глобалистите, защото основателно или не, се счита едва ли не, че Америка в момента е превърната в офис на глобалния капитал. Това Тръмп ще се опита да го промени. Това демократите... Или по-скоро силите, които стоят зад него. Аз никога не съм наценявал особено ролята на личността в историята. Това са само така хора, извадени отпред. Зад които него, все пак могат, имат харизмата и могат да го направят. Зад него седи финансовия капитал на Америка. Значи, те ще се опитат да направят, нали, това мага Мейк
Америка, Велика, Грейт Аген, значи ще се опитат, да възстановят американската икономика, американската промишленост. Защото там аз гледах някъде 60-те, примерно, производството е представлявало 60 или 70% от техния брутен национален продукт, а сега 60 или 70% са услугите. Производството е паднало на 25-30%. Той ще се опита да промени това и начина, по който се опита, е много интересен. Едно интервю на Хазин четох ония ден. Той казва така, и аз съм склонен да се съгласа с него. Американският пазар, заради инфлацията, заради слабостта на долара, който става все по-слаб, вече не е достатъчен да поеме един нов разцвет на американската промишленост, на американската икономика. И затова на Америка и трябва нови пазари, и трябва, за да могат да стимулират промишлеността си. И тези нови пазари, те не могат да ги търсят вече в Европа, защото те считат, че Европа е приключил континент. В общи линии данните, които излиза статистически, доказват това нещо. И затова той щял да се стреми към азиатския пазар, който е огромен. 600 милионен или не още по-голям азиатски пазар. Без Китай. Без Китай, да. И тук вече идваме до един много интересен въпрос, защото за нас във взаимоотношенията на Америка с останалите държави в света, според мен е най-важно отношенията и с Русия, и по-специално тази цялата ажиотаж около войната в Украина. Значи той подметна от една или друга форма, че ще спре войната. Как точно ще го направи, не знам, и не знам дали има и сили да го направи, но така или иначе сме, за да може... Щял да разговаря с Путин и с Зеленски по-отделно и да ги накара да се разберат. Да, за да може да насочи цялата военна и промишлена мощ на Америка към Азия, а именно към Китай. Докато демократите ще продължат също, което го правят и сега. Ще продължат да дразнат Русия, ще продължат да финансират войната, да я провокират. Предполагам, да, че ще се опитат и на Балканите да провокират. На Балканите процесите така, да. Да, ето конфликт. Ситуацията, която стана с Вучич и отношенията му, т.е. изказванията му по адрес на поканата на Путин за БРИКС, беше красноречиво, и затова изводите, които се правят през последните дни на Запад, е, че той вече говори за Белград чрез Вучич, че има прозападна ориентация. Не случайно там беше Бърнс само преди малко дни, там беше Макрон, продаде си рафалите. Изобщо така, това е така, между другото, но аз исках да попитам тук, да уточниме какво ще е влиянието в България. Ние засегнахме в първата част тези избори в щатите, защото всичките, които са в момента заемащи първите редове на народно събрание, всички са деца на Демократическата партия. Според мен е една от причините за тоталния разпад на българската политическа класа и за тоталната й деградация е именно, че силата, която седи зад нея, а именно Демократическата партия, също е вече порядъчно разкапана и тя не може, дори не може лакеите си да ги избира, като хората. И затова, примерно, залагат на разни куци коне, като този Кирил Петков и там цялата тая Пепета, Лорер Морер и така. Хора, които очевидно не стават. Които сринаха и имиджа на Харвард, между другото. Да. Доколко са били в Харвард, вече е друг разговор. Това е друг въпрос, но не забравяйте, че в Скопие беше такъв ученик на Харвард, също предишния им премиер.
Мицотаки се завършил, но той е завършил пълния курс, нали, на Харвард. Така че на Балканите са се настанили. Там в Харвард предполагам, че има и разни пуцове, такива, които сигурно нашите хора са ги завършили. Надали са това е със сигурност. Така или иначе, основните играчи се оглеждат в момента. Оглежда се както Борисов. Според мен Борисов ще тупа топката, за да разбере в крайна сметка към кой лагер да се присламчи в последния момент. Пеевски играе ва-банк, защото той... Има съответната подкрепа, да кажа. Има съответния натиск, и обещания. Да кажа, и обещания. И затова играе ва-банк. Колкото до останалите играчи, те са първо... Но така или иначе... Раздробени са. Раздробени са. Значи, нещо, което е интересно, което така, може би последния етап от нашия разговор би трябвало да го говорим, но сега се сетих за него. Нещо, което е интересно, тези трансформации, които стават в, на българския медиен пазар. Имам предвид покупката на... Агенция Пик ли? На Пик и на хората на Андрей Райчев. Да. Значи и Пик, и Галъп. И Галъп го купиха уж различни хора, но по мои сведения и двете групи действат с парите на Пеевски. Така че Пик го купиха съвсем категорично, за да могат да сринат с неговата помощ Доган. И го правят. Ако забелязвате, Соня Култоклива, бившата ми колежка, е най-така активна в добре тази... стимулирана явно. Да, добре стимулирана в тази богоугодна дейност, но с Пик те това правят. Ежедневно се опитват да сринат Доган. А посредством Галъп, лично според мене, тези, които купиха Галъп, те са трамписти. И Цеков, и Кичаски са крайни трамписти. Но ако наистина работят с парите на Пеевски, то е възможно Пеевски да е протегнал една ръчица и към бъдещия победител, ако той се казва Тръмп. Да, обикновено така се прави. Залага се на всички. Да. Така, зависимост от това, кой спечели, винаги ще се извади тоя кос. Аз бях така. Да, позната тактика. Вие засегнахте ситуацията на медийната среда, но знаете ли, направи впечатление, например, изказването на господин Пеевски за назначаването на Кадринка Кадринова в СЕМ, което беше много нелицеприятно и отново намеси роля на Москва, или дългата ръка на Москва. Както при дебатите между Тръмп и Харис, пак Путин беше така едно от действащите лица, така в случая също се намеси. Мислите ли, че нивото на нашата журналистика съответства на настоящия етап, съответства на това, което хората биха искали да имаме? Мисля, че това предаване тук, Поглед Инфо, съществува само единствено благодарение на това, че хората вече не искат да гледат мейнстрима. Хората не искат да гледат Цветан Каризова, хората не искат да гледат Цънцарова, хората не искат да гледат националната телевизия, на хората им писна да слушат глупости, на хората им писна да ги лаготат на дребно. И за мен една от най-големите обиди, които ми е нанасли на последно време, е когато господин Пеевски събере мисирките и им казва колеги, той наистина счита, че е наш колега, с това, че на времето майка му купи от Блъсков няколко вестника и бързо успяха да ги провалят. И там и комбината, ако си спомнят. Да, и комбината. Който сега стои празен използване. Да, но българската, а и ПК Родина. Да, И комбината, и ПК Родина, и монитори. Да, да. Купуваш и се срива. Да, купуваш и сриваш. Там и две-три телевизии. Така нататък и така нататък. А той не ни е колега. Той наш колега не е. Само, че този наш не колега задава дневния ред на българската журналистика. Той така редовното му и днеска пак го казва,
каза, колеги, това е темата. Тази тема ще отразявате, не е някоя друга. И те отразяват. И те отразяват тая тема. И никой, примерно, не се опита да потърси господин Доган, да чуе какво всъщност мисли той, да покажат другата страна на този конфликт. Не. Там е едно и също. Господин Пеевски е феномен. По същия начин, както оценката за дебата Тръмп-Харис, извикаха така наречените правоверни атлантици да дават оценка и те всичките казаха, печели Камала Харис, разбира се, без всекакви такива нюанси да има в цялата работа, защото не бих казала, че Камала Харис е сринала Тръмп в този дебат в никакъв случай. Не, равен беше. Резултата с малко превес на Тръмп, но тъй като беше крайно изненадващо, че тя се представи прилично, затова смятам, че... Той го отдаде на наследството на нейния баща, нали, който е професор. Тук аз ще вметна, че те са от индийски происход. Изобщо Индия има много силни представители на високи нива политиката на Съединените американски щати. Това трябва да е сигнал за някои други, но за съжаление времето ни изтече във втората част. Надявам се, че ще ни гостувате и друг път, не за друго. Просто вие умеете така атрактивно да представяте и анализирате събитията и у нас и по света. И е приятно човек да събеседва с вас. Благодаря ви за участието. Както се казва, до нови срещи, уважаеми зрители. До следващия път с отново отправена покана за ново гостуване на господин Калин Тодоров. Благодаря ви.